Здравейте! Сега ще си говорим за хипертонията, какво ново има, какво старо има в нея и защо тази тема е обект на дебати. Тя е вълнувала човечеството десетилетия, векове назад. Всъщност това видео е предназначено не само за лекари, може да се ползва и за студенти медицина, а защо не и от пациенти. Така, да видим какво става с хипертонията и защо толкова се вълнуваме от нея. Защото когато артериалното налягане е повишено и ние го намалиме, това води до значителни сърдечно-съдови ползи. Намаляват се с много проценти значими заболявания, като инсулт, инфаркт, сърдечна недостатъчност и дори общата смъртност. Но защо с всичките тези противоречия, дебати относно артериалната хипертония, нека видим сега. Част от причините са излезлите през миналата година, 2017, ръководство на Американското кардиологично дружество за поведение и лечение при артериална хипертония. Това ръководство, което виждате, излезе във втората половина на 2017 година и то създаде така доста дебати. Защо? Защото според това ръководство се създаде една нова дефиниция, която определи хората с систолно горно артериално налягане над 130 и долно артериално налягане над 80 като хипертоници. Хипертоници първа степен. А по-рано тези хора се водеха, че имат прехипертония. И сега изведнъж те стават хипертоници първа степен. Така с това предефиниране се създаде едно ново ниво на болестта хипертония, което засегна хора, които считаха преди това себе си като напълно здрави. И така, преди това ръководство, процентът хора в щатите, които бяха дефинирани като хипертоници, беше 32. Изведнъж след неговото въвеждане той скочи на 46. А най-интересното е, че в началото на същата година, в началото на 2017, излезе отново американско ръководство на Joint National Committee 7, което запази старите нива за дефиниране на хипертония и хипертоници. Според него бяха приети хората, които имат кръвно налягане над 140 за горно, над 90 за долно. И така, според тази дефиниция, броят на хипертониците в щатите беше 72 милиона. След като се въведе новата дефиниция, за която си говорихме до сега, изведнъж този брой нарасна с цели 31 милиона. Представете си, това са 5 българи. За една нощ тези хора се събудиха и както бяха здрави, изведнъж се оказаха болни. И представете си също и неудобството на лекарите. Например, идва пациент една седмица и е с артериално налягане 135 на 82. Лекаря му казва, всичко е наред, няма нужда да се лекувате. Направете си тези изследвания, елате следващата седмица. Идва той следващата седмица, като междувременно излязло новото ръководство и лекаря му казва, ми съжалявам, но вече сте хипертоник и трябва да се лекувате. Ето ви една рецепта, отидете до аптеката и си вземете лекарства. Голямо неудобство за лекарите, голям стрес за пациентите и големи печалби за фармацевтичната индустрия се получи от тази смяна на дефинициите и предефинирането на нивото на хипертонията. Европейското ръководство излезе тази година. То не излезе с цел да обясни разликите в американските ръководства, просто беше време да излезе и европейското ръководство и всъщност можем европейците да сме горди с това, че то зае една хем консервативна, хем иновативна позиция. Запази старите неща, въведе и новите неща, така че нещата в случая са доста по-балансирани. Какво старо се запази в това ръководство? Дефинициите на артериалното налягане си останаха, както си ги знаехме и по-рано. Тоест, тези пациенти, които имат артериално налягане между 130 и 140 за горно и 85 до 90 за долното,
не са хипертоници, а са с високо нормално артериално налягане. Хипертоници първа степен са хората, които имат артериално налягане за горното между 100 и 40 и 160, а в долното между 90 и 100. Това е за артериалното налягане, измерено в лекарския кабинет, където знаете, че е малко по-високо, защото се създава стрес, така наречената хипертония на бялата престилка. В дома стойностите, над които се приема, че даден пациент има хипертония, са 135 на 85. Какво е новото в това ръководство? Тук има и старо и ново на тази графика. Новото е, че освен стойностите на артериалното налягане в лекарския кабинет, които приемаме като мярка за дефиниране на хипертония, използваме и стойностите, които пациента сам измерва вкъщи или са измерени с така наречените холтери за артериално налягане, амбулаторно мониториране на артериалното налягане. По този начин също може да се диагностицира артериалната хипертония. Тук отново и ново и старо има, а то е, че някои от хората, които все още не са хипертоници, но с високо артериално, но с високо нормално артериално налягане, ако имат повишен риск за сърдечно-съдово заболяване и особено вече изявено такова исхемична болест на сърцето, например, може да се обсъди при тях да се започне лечение. Това са основните насоки за поведение. Тук това, което искам да кажа, е, че трябва да се започне терапия там, когато артериалното налягане е над посочените норми, само при пациентите, които са с леко повишение, например между 140 и 150, и нямат много други рискови фактори, може да се изчака 1-2 месеца да се пробва с мерки за промяна на начина на живот, на хранене, да се види дали това би повлияло стойностите на артериалното налягане, но ако не го повлияе, трябва да се започне терапия. Нещо друго интересно, което трябва да се подчертае, е за пациентите, които са над 80 години. Там започваме да лекуваме артериалното налягане едва когато то стане над 160 мм живак. Това е още една разлика с американските ръководства, които лекуват всички, независимо от възрастта, стига артериалното налягане да стане над 130. Тук смятам, че европейците са далеч по-прави и правят една диференциация за възрастта на пациента и стойностите на артериалното налягане. Това е една таблица, която обобщава над какви стойности лекуваме. Виждате, до 80 години лекуваме при стойности на горното над 140, на долното над 90. Единствено за хората над 80 години лекуваме при стойности на горното над 160, а на долното артериално налягане над 90. Тази стойност си остава същата. Новото са прицелните стойности. Това, към което се целиме тук, има известно приближаване до американското ръководство. И да, това е ново и в европейското ръководство. Прието е, че се стремиме към известна степен по-ниски стойности на артериалното налягане. И така, за повечето хора, които са възрастни, но до 65 години се стремиме да намалиме артериалното налягане до стойности между 130 и 120, но не под 120. А за хората, които са от 65 нагоре до 80, се стремиме да постигнем стойности под 140, но не под 130 за горното систолното артериално налягане. По отношение на долното, за всички категории, всички групи, виждате, стойността е между 70 и 80. Отново тук виждате тези препоръки, които бяха казани и в таблицата. Няма да се спирам отново на тях. Запазват се основните 5 класа антихипертензивни медикаменти, които се знаеха и от по-рано. Това са АЦЕ инхибиторите, ангиотензин рецепторните блокери, калциевите антагонисти, диуретиците и бета-блокерите. Новото в европейското ръководство е, че трябва рано, още първа стъпка на терапия, да е комбинираната терапия с 2 медикамента и е добре тази комбинирана терапия да се дава в една таблетка. Така че всъщност за пациента е все едно, той пак получава една таблетка, но в нея вече има комбинирани 2 медикамента. Какво всъщност прави това?
Това води до по-бързо понижение на артериалното налягане и създава по-малко странични ефекти към лекарствата. Ето е схемата на лечение на хипертония. Първа стъпка в една таблетка, инициална терапия с двойна комбинация. Препоръчваните медикаменти са някои от разблокерите, инхибитор или ангиотензин рецепторен блокер с калциев антагонист или диуретик. Втората стъпка отново в една таблетка, комбинирани три от посочените по-горе медикамента и по-нататък вече са стъпките за лечение на резистентна хипертония. Всъщност, това, за което може би трябва да се замислим, е, че трябва да лекуваме пациента, нашия пациент, човека, който е пред нас, а не само стойностите, които отчита апарата, защото всеки човек е индивидуален, всеки си има своите особености и нека това да бъде моето послание към вас тази вечер. Благодаря ви за вниманието, радвам се, че бяхте с мене. Ще продължа с темата за хипертония и ако искате да не изпуснете моето следващо видео по тази тема, най-добре ще бъде да се абонирате за Cardiology for You.